Здравейте и добре дошли отново в канала. Зимата дойде, температурите паднаха, както падна и надеждата ми за това BMW-то да запали адекватно. Свещите са сменени съответно работят и главният виновник за това остава да е релето. В това видео ще ви покажа как сам се рециклирах релето на подгрева, омазах всичко с силикон и го монтирах обратно на колата. Приятно гледане! За да започна с рециклирането, разрязвам релето с дремел. Ето това представлява отвътре. Цялата вътрешност е покрита с една мека лепкава субстанция, наречена силикон, която трябва да премахне. И се почва едно чувъркане, което ако не го пусна на таймлапс, клипът ще стане 3 дни дълъг. Самото почистване от силикона ми отне нещо от рода на 2 часа и половина. Всичко е супер лепкаво и отнема доста време, за да се изчисти сравнително добре. Подготвям релето за спояване. Калайдисам си както основата на платката, така и крачетата от страната на буксата. Изпитвах затруднение с залепването на припоя към платката. Колкото и да го грее, не искаше да залепне. Взех решението да изпиля малко от основата, на която трябва да лежи кабелчето. По този начин примахвам оригиналния флюс, който е сложен, и платката остава на изчистена пътека. Така спойката хвана здраво. Последва същата процедура и на останалите 8 кабелчета. Замервам всичко с мултицета, за да се уверя, че всичко е станало адекватно. В този кадър се вижда как се бори с едно секундно лепило, което отказва да си върши работата. Просто не искаше да залепне. Пристъпваме към план Б, отново поялника. Преди да сте ме критикували, в моя защита ще кажа, че този зелен поялник се ползва само за лепене на пластмаса. С него залепих старата си броня, клип може да намерите в канала. Слепям няколко основни точки, за да ми държи капачето в положението, в което искам. За да запълня фугите, които се отвориха при премахването на капачето, използвам добавъчен материал от свинска опашка. Желателно е да се сложи маска, понеже изпаденията от топенето на пластмасата са опасни за здравето. Обикалям целият периметър на релето, за да съм сигурен, че пластмасата е запълнила отворите.
За финал слагам от идеално устойчивия и любим на повечето майстори червен силикон. Да, не е красиво, но за сметка на това съм сигурен, че няма как да проникне влага в релето. Така изглежда и финалният продукт. Идва ред на самата смяна. Вкарвам колата, като внимавам да не отнеса нещо с мен. Новата фейслифт броня още не е боядисана. А ако някой има желание да спонсорира канала с едно пребоядисване на целия пакет, няма да му откажа. Понеже върви силов постоянен плюс до релето, започваме с разкачането на минусовата клема на акумулатора. Разхлабвам клемата с ключе 10 и я издърпвам. В такава ситуация не е желателно затварянето на багажника, понеже автомобила няма ток. Процесът на отваряне ще е сложен и дълъг. За да сменя релето, слизам под автомобила. Самото реле се намира над лапата на мотора от шофьорската страна. Достъпът е леко ограничен, пипково е за сваляне, но не е невъзможно. Започва се с свалянето на колите под мотора. В моя случай не свалям такива, понеже нямам. Следва премахването на един метален капак, който пречи за по-удобната работа по премахването на релето. Държи се на 4 гайки 10 мм. Идва ред на релето, което се държи на 2 гайки 10 мм от двете му страни. Предната е лесна за развиване, но задната е малко по-пипкава. След освобождаването му премахвам двете букси. От мръсотията във времето може да са спекли. Внимателно да не ги счупим. Meanwhile, Ето и старото реле. Монтирам новото по обратния ред. Отнема време не защото е трудно, а просто защото е неудобно. Ех, как хубаво се отличава червения силикон на фона на всичко останало. Връщам на място металния капак на горивопроводите. Естествено няма да мина и без закачане с систа. Преди смяната имах 3 кода за нефункциониращи подгревни свещи. След смяната се изчистиха и не се появиха, което е признак за успешно свършената работа. В коментарите чета, че искате по-дълги видеа. Затова ще прикача кадри как смених на компакта дюзите. Причината е, че са сменени с по-големи, но идват твърде големи. Връщам старите, докато не приключа с сетъпа на мотора и не намеря подходящите на дебит дюзи. А ако искате по-подробно видео за компакта, пишете долу в коментарите. Процедурата по смяната е елементарна. Започвам с развиване на смукателния колектор, държащ се на няколко болта. Освобождавам горната гайка от захватите и примахвам входящия и изходящия маркуч на горивото.
Самите джузи се държат с едни скобички, които се издърпват навън и по този начин ги освобождават. За по-лесен монтаж на новите слагам малко масълце на пръстените и ги захващам обратно с скобичките. Горивната рейка си отива на мястото и се завива. С моята забавена инженерна мисъл пак отхлабвам рейката, понеже забравих да закача буксите на дюзите. Връщам всичко останало по местата си. Преди да запаля автомобила, обезвъздушавам горивната система. Пробвай да завърчи за 2 секунди. В края на рейката има вентил, позволяващ това. Чакай. Да. Пари? И така този клип се изплъзна в YouTube пространство. За следващото видео съм се заел с една нелека задача, която не е съвсем пряко свързана с автомобилите, но мисля, че ще ви е интересна. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да цъкнете лайк бутона, а ако искате подобно съдържание, се абонирайте и за канала. Благодаря ви и до следващия път.